8 студенти получиха поименни награди от Община Варна за високите си постижения в международни и национални състезания и форуми. Отличията се дават за 13-ти път. Магдалена Близнакова и Габриела Панайотова от Медицински университет Варна са от студентите, заслужили тези награди. Габриела беше отличена за собственото си клинично проучване, влияние на продължителността на контрактите върху първичните симптоми на депресия и тревожност при моряците. Донесло и първо място на научен форум. Тази награда е изключително важна за мен, защото, както казах и при представянето, това е плод на целия труд, който положих през тези 6 години. Изключително горда съм от всички неща, които проведохме през последната година. Искам да изкажа благодарности на моите ментори, на цялата клиника по гастроентерология, благодарение на което това нямаше да стане реалност. На клиничното проучване, което заедно с клиниката по психиатрия осъществихме, което беше съвместно с Висше военноморско училище, и се надявам работата за напред да продължи в същия темп. За мен тази награда означава невероятна признателност за научната дейност, която се осъществява в университета и за всички студенти, които се стремят към това. Конкретно аз имам честа да имам трето място в един международен форум в София, който се проведе за студенти, благодарение на научния ментор доктор Чупекова за нейната помощ. И също така благодаря и на организаторите, които оцениха нашия труд, на целия колектив, който участвахме. Още една награда имаше за студент от Медицинския университет. Тя беше за Тюляй Енвер и дипломната й работа, обществена информираност и контрол на парабените в дермокозметиката. Благодаря ви, скъпи студенти, че сте избрали да учите в България, че сте избрали да учите във Варна. Освен личното знание, което искате и постигате, прекрасно е желанието ви, това, което сте научили, да го превъплатите в живота на Варна с конкретно отношение към здравето, към науката, към развитието на града.